От санскрит тантра означава и с такава мрежа от връзки. В такава коварна скрита мрежа се е оплел и Джон Адърли. Мрежа от предателства, насилие и страдание. Последното разкритие на Джон Адърли от Пришва Ада. Бившият агент под прикритие има само 19 часа да направи следващия си ход и няма право на грешка. Но може ли наистина да се довари на някогашния си партньор, що мейлите, които получава от него, разкриват двойната игра под нечия чужда диктовка? На срещата им Джон държи пистолет под масата, готов всеки миг да стреля, докато трескаво се пита дали приятелят му е искрен или историята, която му поднася е приспивна песен със смъртоносен финал. Когато Тревър пристига, проблемите на Джон стремително се осложняват и той се оказва въвлечен в безизходна ситуация, защото преди Джон да го осъзнае, миналото му го е застигнало. А ще успее ли да се разплете от мрежата преди да е станало твърде късно? Разберете в криминалния трилър на Петър Молин и Петър Нистриом Черна тантра.